Здравей, България! Гледате сутрешното предаване на Нова телевизия. Руслан Велчев, гост в предаването в рубриката Моята история, която е... Казвам се Руслан Велчев, на 58 години. Баща на 2 деца, женен. До сега не съм имал случай да бъда преследван от неприятели. Как ще се развият нещата след това предаване, ще видим. Случаят е следния. Живея в стара къща, строена преди 1900 година, най-старата в района, паметник на културата. До нея се виждат... Вашингтон, къде беше? Вашингтон 31, това е близо до халите. Да, да. На същата улица с гърба на халите и синагогата. Виждат се на тази снимка още 2 сгради. 3 сгради са в един общ парцел. Преди 1 година новият собственик на сградата, която тук е отдясно, предприема строителство. Само една секунда за протокола да изясним. Да. Тези 3 сгради, за които ни разказвате, са собственост на отделни физически лица. И някакъв човек закупува една от 3 сгради. Съседната сграда и започва ремонт. Или строеж по-точно. Строежа започва като реконструкция. Поне така е обявено. Собствениците на имоти в парцела в последствие отправят заявление до общината, с което какво става? Относно това, че се извършва реконструкция на стара сграда, същевременно обаче тя е премахната и строящото се в момента значително я превишава по параметри. Строителните работи си... С сградата или какво са направили? Да, сградата е срутена. В момента, който мине оттам, може да види какво е. Могат да се видят снимки на това, което е било преди това. И може да се види, че става дума за ново строителство, а не за реконструкция. Добре. А това е паметник на културата? Не. Съседната сграда е паметник на културата. Тази, в която живея аз. Добре. С едно изречение. Да кажем така. Един човек, който закупува стара сграда, уж да я реконструира, я събаря и всъщност строи нова сграда. Така е. С което вие твърдите, че се застрашава паметник на културата, сградата, в която живеете вие. Само че от общината се изпращат констативен протокол и писмо до... Знаете ли, няма време да занимаваме зрителите с ровене в бумагите. Накратко казано. Разкажете ни. Тази сграда малко напомня случая на Алабин. Сградата, която рухна на Алабин, беше свързана като едно цяло с сградата, която там в момента стои. Падналата сграда нямаше собствена калканна стена. А нейните градови конструкции, подовите конструкции бяха свързани с останалата сграда в момента на ъгъла. Тук имаме абсолютно същия случай. Събарянето на съседната сграда бе извършено по един безогледен начин. Там в момента, ако се отиде, ще се види как калканната стена на нашата сграда е оръфана, стърчат железа, има дупки. Цялото строителство се извършва без оглед на това дали е събота, дали е неделя. Извършва се, понякога се налива бетон до 12 часа през нощта. Не в бумагите, не в бумагите. Добре. Няма време за бумагите. Добре, няма време за бумагите. Разбирам. Добре, 2 нарушения. Едното реконструиране, срутена е сградата, вместо да бъде реконструирана, и другото, калканата стена сега е застрашена, вашата сграда, по думите ви, заради това, че... Трето нарушение. При изграждането на новата, вече нова сграда там, частично тя стъпва върху основите на нашата сграда. Жълтата сграда е била старата сграда. Който иска може да отиде да провери какво е в момента на нейно. Тази ли е от лявата страна? Вашата е отляво.
А това е новата сграда, тази жълтата ли? Жълтата е стара сграда, която вече в момента няма. А, това е новото? Това е новото. Тепърва вече и това жълтото, което се вижда вдясно, и него го няма. И като подадохте оплаквания, жалби и така нататък, каква е реакцията на общината? Отговорът е, че... Мога ли да прочита, защото не го помня? Разкажете ни го. Добре. С две думи. Отговорът на общината е, че в момента не се извършва ново строителство, накратко казано. В двора има струпани строителни материали от годините събрани и всичко е нормално, накратко казано. Я върнете предишната снимка. И да, той на тая се вижда. Това ли? Това е Столична община. Това ли означава, че... Община. Това е струпване на строителни материали, така ли? Така излиза. Имаме официален отговор. А това ви го казва кой в Столична община? Архитектура и градоустройство, вероятно. Макар, че той е подписано от кмет на район Възраждане Ева Сизова. Пише, че са били. Някога виждали ли сте? Констативен протокол има на еди коя си дата представители, комисия, която са били там и са видяли. Какво ще бъде тази сграда, която се строи? Бизнес център се твърди или офиси, магазини и така нататък. За което общината твърди, че няма сграда и не се строи. Не. Това беше в началото. Впоследствие е издадено разрешение за строеж. Само че, ако става дума за нова сграда, би трябвало да има съгласието и уведомлението преди това на останалите съсобственици в парцела, които притежават включително идеални части от парцела. Между които сте и вие? Между които сме ние. Но не са искани такива? Не. А ако става дума за реконструкция, трябва да се произнесат съответните органи дали е реконструкция. Значи общината са чудесни просто в случая. В момента, който иска, може да отиде да види положението. Добре. Благодаря ви. Ние ще потърсим общината да видим колко интересен отговор ще получим оттам.